около 40 минути с трамвая, който път човек няма друг избор, освен да мисли за нещо, да види нещо интересно и да си го преобразува в нещо свое, да го види по свой начин. Трамвай е много интересно място. Там може да се видят както всякакви екземпляри хора, така и може да видиш и улиците по различен начин, даже и прозорците по различен начин. Прозорците на трамвая замръзват страшно интересно през зимата, или поне го правеха, когато трамваите бяха стари. Това много ми харесваше как замръзваха, въпреки че беше много студено, като усещане. Дава ли ти хубавата разни идеи? Ами, общо взето, най-често идеите ми идват сутрин в трамвая или вечер, когато се прибирам също в трамвая. Тия 40 минути винаги са ми така запълнени с мислене за нещата, които виждам и преобразуване. Записваш нещо веднага или Не, си го повтаряш? Повтарям си го, преобразувам си го, преформатирам си го и когато стигна вкъщи или съответно в редакцията си го записвам. И случва ли ти се така, нещо много, много хубаво и докато стигнеш вече... О, да, много пъти. Много пъти. Съжаляваш ли в такива случаи? Ами не, то ако е било нещо истинско, то няма да се загуби. Пак ще дойде, ще се върне. Под един или друг начин, в друга рима, по друга подредба, но не съжалявам никога. Мислиш, че нашите идеи така отиват някъде в космоса и се събират там и понякога може някой друг да му дойде? Разбира се. Би било прекрасно, много бих се радвала, ако някоя моя идея отиде по някой човек, който ще я реализира по някакъв дори по-добър да е от моя начин, ще бъде прекрасно. Просто нещата трябва да се реализират. Ако стоят без никаква реализация, няма полза. Не ти ли е така чувърка чувството за ревност, че това си е това? Между другото, тук напоследък стана много модна плагиатска тема. Крали ли си? Не, това е гадно. Никога не са ми крали и даже съм или се не си очудвала. разбирала? Ами ще разбера, ще ми кажат. Поне. Хората смятам, че малко или много вече ме познават и ще ми кажат. Но като че ли са толкова смахнати моите неща, че никой не му хрумва. Аз ще да го кажа преди малко, но реших, Кое, че по-добре са смахнати нещата ли? Не, те са си само твои. Трудно би могъл някой да ти го открадне. Не, хората крадат каквото им дойде, стигат да така решат, че тъбо, че могат да направят впечатление на някого. Обаче тук ми се щеше да си говорим за предателствата, защото намерих тук едно поредно. Скажи да го прочетем. Заповядайте. Айде, поредно. Змията на поредното предателство хапа кривия ми ден и пак се скри. Не знам кога ще изпълзи отново, ще смогне ли да преброя до 3. Отдавна някаква изгубена илюзия опитва да роди сълза в очите ми. Поредната горчива чаш чака. Отворих пропаст между мен и звездите и нямам извинения за прошката, която никому не служи за утеха. Единственото липсващо в пейзажа – пътеката ми. Моята пътека. Заповядай. Понеже става въпрос и за прошката, имаш ли сили да простиш и най-тежките неща? Честно казано, не. Аз съм доста отвратителен човек в това отношение. Не прощавам на себе си, така както не прощавам на другите. Не обичам да прощавам. Защото на мене никой не ми прощава, общо взето. Така съм се научила, че грешките са нещо, което не бива да се допуска. Ако са се допуснали. Дори да поискаш прошка, никога не можеш да получиш съвсем искрена. Просто
няма как да се случи така, че човека съвсем до край да пусне. Винаги ще остане вътре в него някаква горчилка, или поне аз така си мисля. Зодия беше, че си Аз съм казала. в... Добре. Няма да се давам повече такива въпроси, защото все Не пак... обичам. Стихотворението за прошката е странно. Не помня някакъв конкретен повод. Какъв беше конкретният повод, божечко? Наистина не помня какъв беше. Но вероятно ми е било криво за нещо. В работа или в нещо. Прецакала. Ти прецакваш ли на своя ред? До сега не са ме уведомявали да съм направила такова нещо. Но дори да съм го направила, бих била благодарна, ако някой дойде и ми каже честно в очите, ти постъпи нечестно, кофти.